на Хаваите не е от естествен происход, както и земетресението в Мароко и много други бедствия. Те са причинени от хората с проекта HAARP. HAARP е американски проект с цел да контролира климата и времето. Представете си, че можете да решавате кога да вали, кога да грее слънцето или кога да връхлети ураган. Изкуствен сняг в Корея, изкуствен дъжд в Дубай. А когато това се съчетае с проекта Син Лъч, става още по-страшно. Bluebeam е проект, който ще позволи създаването на гигантски фигури в небето, подобно на холограми. Представете си гигантска религиозна фигура в небето, видима навсякъде по земята, която може да предизвиква земетресения, бури и природни бедствия. Представете си Христос, показващ религия с проекта HAARP, който предизвиква земетресение. Как мислите, колко хора биха повярвали, че това е действие на Бога, докато в действителност всичко е контролирано?